Здравейте! Зодия Лъв, добре дошли в моя канал. Започваме с вашето четене, бонус видео за месец юни 2026 година, в което разглеждаме накратко какво се случва в любовна сфера и работна сфера. Вземете това, което усетите като послание за вас. Останалото оставете за този, за когото е предназначено. Прегледът е на колективна енергия. Ще се радвам да се абонирате за моя канал, да натиснете харесвам, да оставите коментар. По този начин помагате на канала да се разрасне, помагате на мен и на посланията да достигнем до повече хора, за което съм признателен и благодарен. Вижте и чуйте видеята, свързани с вашите Луна, Асцендент, Венера. Възможно е да откриете нещичко за вас в тези видеа. Благодаря на всеки един от вас, който се е абонирал, на всеки един от вас, който е харесал, на всеки един от вас, който е коментирал. За мен е чест. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря. Какво още? Усетете посланието дали е за вас. Ако не е за вас, то е за някого други го. Прегледът е на колективна енергия. За някои от вас посланията ще резонират, за други нищичко няма да резонира от това четене. И това е напълно нормално. Какво още? Това е. Хайде да видим Лъв. Много сте нетърпеливи, Лъв. Възможно е да взаимодействате с Скорпион или да имате силен Скорпион в наталната си карта. Има някакъв бавен и стабилен напредък, някаква ситуация има потенциала да... да ви изненада, да ви шокира. Възможно е да е изказване на човек за някой от вас, но го усещам като вече случило се, така че за някой от вас е възможно вече да се е случило, за други от вас тепърва да се случи. Възможно е с Водолей да взаимодействате. Чувам да разчистя пътя. Възможно е да има определени пречки по пътя ви във връзка с определени цели, които искате да постигнете и да трябва да хванете метлата и да поразчистите. Ще видим. Да, ето го бавния и стабилен напредък. Рицаря на пентаклите. Не бързайте. Това е съвета ми към вас. Не бързайте, не пришпорвайте. Стъпка по стъпка. Нека стъпката следващата, която правите, каквато и да е, в каквато и да е сфера от живота ви, да е сигурна. Да сте сигурни, че ще стъпите на правилното стъпало, на правилната... На твърда земя, хайде така да го кажем, на твърда земя. За любов, отношения, Лъв, юни 2026, какво се случва при Лъв? Благодаря. Какво е потенциално възможно да се случи, да се прояви за Лъв. Лъв. Интересно. Имаме 3 карти. Да. Има някакъв устрем, чувам. Рицаря на мечовете, 10 жезли, пажа на чашите. Ето го пътя, за който говорех. Тръгнали сте по този път. Аз заради това казах, че за някой от вас е възможно вече да се случва, да се проявява. Обаче имаме и 10 жезли. Някакъв труден и тежък период. Има нещо свързано с детенце за някой от вас. Може не, че е детенце да е на далечно място и да се прибира за някой от вас. Какво имаме тук? 8 меча. Има някаква яснота, която идва за вас. И глупака ми излиза. 3 жезли ми излиза. Да не би някой да мисли за заминаване. Чувам рестартиране. Интересно. Има някой, от когото бягате. Да не би някой Лъв да се изнася, да се разделя с някого. Възможно е буквално да се изнесете или да се преместите за някой от вас. Глупака, 3 жезли, да отидете да живеете някъде на друго място.
и сякаш някой може да има притеснение във връзка с това преместване, с тази крачка. Възможно да взаимодействате с човек, който е на някакво разстояние от вас. Има нещо свързано с детенце и някакво разстояние. Пажа на чашите, 8-те меча, глупака, 3-те жезли, 10-те чаши. Имам някой, който е далеч от дома. Много интересно. Да, 10-те меча. Има нещо, на което обръщате гръб. Оставяте някой или нещо, някаква история може да е, или нещо. И сте тръгнали в нова посока, нов път. Защо ги усещам тези 10 меча като някакси, като отдъхване? Като отдъхване. Възможно е да изпращате някакво съобщение или да получавате някакво съобщение с пажа на чашите. Откъде си тръгвате, лъв? Или от кого? Какво идва в любовната сфера за лъв? Възможно някой да обмисля да се премества от град на град, от място на място. Има някаква дистанция. По-скоро има място, за което мислите. Място, откъдето си тръгвате. Място, от което напускате. Може да е някой, когото напускате. Я да видим малко повече. Какво искате да кажете на лъв? Може ли малко повече? Благодаря. Дявола ми излиза. Възможно е да взаимодействате с Козирог или да имате силен Козирог в наталната си карта. Има нещо свързано с... Дай глупака. Пак ми излиза глупака. Луната, Водолей, Рак, Стрелец с колелото на съдбата. За някои от вас числата 10, по-скоро числото 0. Странно. Добре, щом съм тръгнал да ги казвам. Числото 10, 15, 19, 0 могат да имат важно значение. Добре, благодаря за посланието. Имам усещането, че някой се опитва да започне от нулата, да започне от начало. Но му е трудно да се освободи от мислите за някого. Има нещо токсично в живота ви, лъв. Сякаш не си вярвате. Да, има някакво решение, което стои. Ето го. И справедливостта ми излиза. И вие ми излизате след справедливостта. Странна работа. Има нещо или някого, от който трябва да се освободите. Дори за някой от вас имам усещането, че има някой на когото от когото не може да се освободите от мислите за този човек. Може да е да не можете да устоите на някой и да се опитвате да избягате от нещо или някого. Защото чух в съзнанието си бягай. Дали трябва да бягате от някой или от нещо? Има нещо свързано с нова глава, отварянето на нова страница, отгръщането на нова страница, но сякаш вие тук с дявола има нещо, което ви задържа, нещо, което ви
пречи да направите този скок тук. Може да са мислите за някой. Сякаш ви е страх, благодаря. Защото дявола го свързвам с страха. Усещането ми за някой от вас е, че е възможно да ви е страх да направите тази крачка. Дали да се изнесете, дали да напуснете този човек, тази история. Има нещо свързано с започването на нещо ново. Каквото и да е. За всеки един от вас ще бъде нещо различно. Съветът ми тук към теб, окей. Към вас. Добре, към теб, към вас е да... Може би е специфично посланието, затова казах към теб. Добре, ти, който те е страх, имаш силата да заповядаш на този страх, да не те преследва, да го блокираш, да го ограничиш. Точно страхът е нещото, което пречи на хората да излизат извън зоната си на комфорт, да правят нови неща, да опознават нови територии, да се възползват от шансовете и възможностите, които предлага живота. Страха от провал. За някой от вас може да ви е страх да не се провалите, но без да сте опитали, вие няма как да знаете дали ще се провалите, дали не. Съветът ми тук към вас е, имаше една приказка, как беше? Мечка страх, мен не страх. Имате потенциала, имате силата да отблъснете този страх. И да скочите в неизвестното с глупака и луната. Да се гмурнете надълбоко. И да промените тази енергия. Промяната няма да дойде отвън навътре. Промяната идва отвътре навън. Нали? Да, ето ги страховете. 9 жезли. Препятствия винаги ще има. Зависи кой с каква настройка е. Това искам да го кажа. Изправете се срещу страха. Лице в лице. Даже чувам една песничка, благодаря. Даже видях я в съзнанието си на Емилия. Не ме е страх да остана без нищо. Изправям се и започвам на чисто, което много пряко ми е свързано с тази енергия, която до момента говорех. Не ме е страх да остана без нищо. Изправям се и започвам на чисто. Аз печеля, ти губиш играта, дори да си ги писал ти правилата. От грешки уча се. Аз говорех ли за това, че е възможно някой да го е страх да не сгреши, да не се провали? От грешки уча се, не съжалявам. Не струва ли нещо, погледнете само картите, не струва ли нещо, го подминавам. Подминавам го. Рицаря на мечовете, 10 жезли, пажа на чашите. Това е нещо, което трябва да направите. Не струва ли нещо, го подминавам. Забравям как да търпя и затварям, от преживяното по-силна ставам. И думата силна е свързана с вашата голяма аркана сила. Така че имате силата, бе, хора. Имате силата. Ето го. Точно това. Глупака. На чисто. Това е решението, което трябва да вземете. Това е промяната, която трябва да случите. Това е промяната, която трябва да направите. Ето я. Сила. Упс. Добре. Ще се радвам да ми ставите обратна връзка в коментарите как е резонирало това с вас. Ето ви. Слънцето. За някой от вас числото 19 може да има важно значение. Възможно да взаимодействате с Козирог, Водолей, друг лъв. Работна сфера. Работна сфера за лъв. Това видео стана малко дългичко, но нищо. Но смятам, че трябва да ги ограничавам. За лъв, моля. Юни 2026 работа, работна сфера, кариера, професионално развитие. На какво трябва да обърне внимание лъв? Ето го.
И виждате ли как ми излиза? Виждате ли как ми излиза? 8-те меча обаче вече започват да се завъртят. Завъртат, благодаря. Така че имате потенциала да излезете от този капан, от този страх. Може и да е ограничаващо мислене. Осемте меча обаче тръгнаха да се... Така че сте в процес за някой от вас. В процес сте от това да се освободите. От този страх, от този... За някой от вас вашето има нещо свързано с вярвания. Хващам една такава енергия, че някой е с ограничени вярвания. Ограничени вярвания, които сам е поставил. Не е някого другиго. Не е някой друг. Ооо! Интересно. Пажа на мечовете. Възможно е да взаимодействате с дева, чувам в главата си, или да имате силна дева в наталната си карта. Има някакъв нов проект. За някой от вас този страх може да е свързан с работа. Има нещо свързано с доверието ви за други от вас. Чакайте да го конструирам, защото не искам да е някакво хаотично. Пажа на мечовете, 8-те пентакли. Възможно е да преминавате през някакво обучение, някакъв курс. Има нещо, в което влагате. Обаче 7-те меча, 6-те жезли. Изпробвайте някакъв по-различен начин, чувам в главата си. По-различен начин. Нещо различно. Пажа на мечовете. Възможно е да се занимавате с нещо допълнително за някой от вас. Нужно е да наблегнете някакси. Нужно е не само за някой от вас. Имам усещането, че имам лъв, който може би преминава през някакво обучение, някакво сертифициране, някакъв допълнителен курс. Но усещането ми е, че наистина практиката е много важна. Не толкова теорията, а практиката. И някакси с риск да обидя някой лъв, но не смятам, че това е обидно. Наистина ще е важно за вас, да. Ще е важно за вас, ако искате това признание, ако искате тези аплодисменти, ако искате това внимание, да сте под светлините на прожекторите, наистина трябва да наблегнете над здрава работа. Благодаря. Да прочетете, да видите теория и практика. При вас така въжат нещата. Теория, прочитам нещо, обучавам се, възможно, както вече казах, някой да преминава през някакво обучение, но подкрепям обучението си с практика. Влагам труд, влагам усилия. На готово нищо няма да дойде. 6-те жезли. С 7-те меча. На готово няма да дойде. Докато стоим и чакаме каквото идея да се прояви в живота ни, няма как да се прояви. Няма как да се прояви без ние да сме направили даденото вложение във връзка с това нещо. Да сме посяли семенцата, защото 8-те пентакли ми излизат след 7-те пентакли, а 7-те пентакли ми говорят точно за това вложение. Полагам грижа, полагам усилие, обработвам почвата, подготвям семената, насаждам ги, подкрепям го с действие. За някой от вас може да е допълнителна работа или нещо допълнително, с което се занимавате. Двете чаши. Добре. Има някакви програми и вярвания, чувам в главата ви, които не са реални. Виждате ли тук тази жена? Образа във водата е с превръзка на очите, с завързани ръце,
А тя всъщност не е това. Това е страха, хора. Това е ограничаващото мислене, ограничаващо вярване. Това стана като основно четене, но нищо. Щом трябва да излезат посланията. Ето, имате нужда от някаква яснота за някой от вас със Слънцето. Нужно ви е да прогледнете и да срещнете истината в очите. Каква е истината за вас? За всеки един от вас ще бъде нещо различно. Какво идва в работната сфера за лъв, моля? Благодаря. Какво идва за работната сфера за лъв? Юни 2026. Хайде да видим. Те са две. Има някакво напрежение. Има някакъв конфликт, вътрешен или външен. По-скоро го усещам като нещо, над което главоблъскате. И асо жезли ми излиза. Имате нуждата да се свържете отново с себе си. Има някакво ново начало, нова възможност. Може да е идея за някой от вас. Благодаря с огъня. Защото аз огъня го свързвам. Нужно е действие. Огъня също така е свързан с действие, с екшън. Но за някой от вас искам да се върна на това послание. Нужно е наистина да направите някакво действие във връзка с идея, която имате в главата си. Идея, която има потенциала да бъде успешна. Да, ето. Императрицата. Възможно е да взаимодействате с Везни, Телец или да ги имате в наталната си карта. И Императора. Погледнете. Имаме Ос, Овен, Везни. По-скоро Везни, Овен. Да. Нужно е да сложите край. Ето го Телеца. Висшия жрец. За да стигнете, и на Рак видеото мисля, че беше същото, за да стигнете от точка А до точка Б, вие трябва да преминете това разстояние, да го проходите, да го избягате, да го преплувате. Тук е преплуване. Само да видя коя карта беше. Ето я. Трите жезли. Има нещо свързано с нещо неизвестно, в което имате потенциала да скочите. Въпросът е вече вие дали ще скочите. Ето. Или ще се затваряте към това нещо и ще оставяте нещата така. От вас зависи. Сърфа е във вас и просто смелост ви трябва, бе, хора. Смелост, дразновение, амбиция, кураж. Имате потенциала да бъдете успешни. Чакайте, че картите бяха така. Имате потенциала да бъдете успешни. Ето я яснотата, Слънцето. Погледнете ясно над нещата. Има нещо, което пречи на погледа ви, на преценката ви. Има нещо, върху което главоблъскате, някакво напрежение. Това напрежение идва от вашите собствени мисли и ограничения, не от други хора. Защото мечът е символизиран с ум. Вашия собствен ум може да ви изиграе и да ви вкара в капан. Ще позволите ли на ума, на психиката ви да ви самосаботира? Или ще заповядате на тази психика да се пренастройте към нещо, което е по-позитивно. Асо жезли. Надявам се да съм бил полезен с това видео. Стана като основно видео. Бъдете благословени, оставете ми обратна връзка в коментарите как това четене резонира с вас. Надявам се да съм ви бил полезен. Бъдете благословени, до нови срещи. Чао!